Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло, а вие сте с Айде БГ. За всяко престъпление си има наказание. Престъпниците, които сега ще ви покажем обаче, са наказани от природата. Защото това е нашата класация... Топ 5 тъпи престъпници. В тази класация ще ви покажем 5 кръци, за които с пълна сила важи нашето лого. Тъпо е да си тъп. А ви откраднете малко време, за да оставите един лайк, да се абонирате и да си купите новите тениски, чанти, шапки и свичери на IDBG. Приятно гледане! Номер 5. Крадец без книжка. Ако смяташ да крадеш кола посред бял ден, може би не е лошо да бъдеш сигурен, че можеш да я подкараш. 17-годишният Манганга откраднал кола на жена посред бял ден, която водила детето си на училище, като опрял пистолет в главата й. Тя веднага отстъпила колата на нападателя и избягала заедно с детето си. Крадецът влязъл в колата, но забелязал една малка подробност. Колата имала скоростна кутия, която той нямал представа как да управлява. Последвала истинска комедийна сцена. Той включвал и изключвал светлините на колата, пускал чистачките, пръскал вода, палял и гасял, но така и не могъл да я подкара. Представяш това гледка е бил отстрани. Какъв абсолютно закачен. Човек от квартала забелязал странната ситуация и решил да се обади на полицията. След като Манганга така и не успял да подкара колата, а само да я премести с няколко метра, той решил да избяга. Малко след това дошла полицията и заварила колата празна, блъсната в една от съседните огради. Както можете да се досетите, крадецът тръгнал пеш, следователно не отнело много време да бъде намерен. Нелепият опит за кражба не бил наказан, тъй като освен че Манганга бил непълнолетен, пистолетът, който опрял главата на жената, бил просто играчка. Какъв е извода? Изкарвайте книжка за кола със скоростна кутия. И не крадете. И не крадете. Все пак. Номер 4. Изненада. Сигурно всеки крадец си представя рая така. Огромна къща, пълна със скъпи, ценни вещи, без охрана, без сот, без решетки и без зло куче. Или злобухли. Не ме оплаща обед. А как си представя един крадец ада? Попитайте Даран Кимптън. Крадецът си набелязал частен дом в Нортхемптън. Това, което пропуснал обаче, е, че този дом вече бил ограбен същия ден малко преди Даран да отиде натам. Значи разбирате кой къде ще ограбва, брат, че може такова нещо. Собственикът на къщата извикал полицията да разследват първата кражба и докато те си вършили работата, вътре тържествено с взлом нахлул и Кимптън. Представя си, те си върнат такова. Представяш как си го погледна? А представяш той как се почувства? Силно изненадан от ситуацията, той се опитал да избяга, но доста бързо бил заловен. Още по-гадното е, че това дори не била първата му неуспешна кражба за деня. По-рано той се опитал да влезе в друга къща, която също трябвало бързичко да напусне. Незнайно как обаче преди да го направи, той успял да счупи една чаша вътре, да се пореже и по този начин да остави кървави отпечатъци със своето ДНК на мястото. Благодарение на това полицията веднага разбрала, че той стои и зад този неуспешен опит. Е, на това му се вика да не ти е ден. Или да не ти е година и половина. Условно. Номер 3. Глухият крадец. Когато си крадец и си глух, трябва да имаш предвид някои възможни пропуски. През 1995 година крадецът Клаус Шмидт малко ги е пропуснал. Той прави опит да ограби банка в Берлин. Нахлува в банката, вади пистолет и казва, че иска да прибере парите, което до този момент изглежда като един съвсем нормален опит за кражба в банка. Няколко минути по-късно обаче, служителите на банката започват да забелязват, че Шмидт се държи доста странно. Преломният момент бил обаче, когато един от служителите го попитал дали иска чанта, в която да прибере парите. Много служлив човек. Окей. На този въпрос крадецът отвърнал с напълно си прав, това е истински пистолет. Това има нещо гнило. В този момент всички осъзнали, че ги ограбва глух крадец. Разбира се, те се възползвали от ситуацията и напълно незабележимо пуснали алармата.
те продължили да се държат по абсолютно същия начин, а Шмидт изобщо не отразявал пищящата в цялата сграда аларма. Но това не е всичко. След като го прибрали в затвора, Шмидт направил опит да осъди банката заради това, че са се възползвали от неговото увреждане без негово позволение. Извинявайте много, господин Шмидт, тъй като ни обирате и сте глух, дали може да пуснем алармата? Както може да се досетите, дело изобщо не се провежда. Менше добър опит. Добре, дали днес на служителите в банката не съм опели? Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу. Номер 2. Писмо до мама. Някои престъпници планират обирите си с месеци, за да не оставят дори най-малка улика или следа, която би могла да доведе до тях. Други обаче не ги мислят тия работи. Махич. 26-годишният Зарат откраднал портфела на млада жена, но на место престъплението изпуснал нещо малко по-важно. Акта си за раждане. Защото ти като ходиш да крадеш, винаги сме с шата за раждане. То не е позволено да крадеш без акт за раждане. В смисъл? По време на сватбата той успял да задигне $40 и личната карта на жената, но докато тя се съпротивлявала, той случайно изпуснал акта си за раждане, който какво по дяволите е правил в него. Но това не е всичко. Като бонус към акта, Зарат носил и писмо, написано от майка му и адресирано до него. Момчето очевидно разбрало каква свръхтъпотия е направило, защото когато полицията се свързала с него, той се опитал да се представи за друг човек по телефон. Това сигурно минава всеки път Не съм аз, не, аз съм баба Пена. За него съжаление обаче, ограбената жена го разпознала моментално. Нонджако. Чек. Нож. Чек. Акт за раждане. Чек. Писмо от мама. Чек. Номер 1. Ще се чуем. Ето този случай наистина не мога да го проумея. През 2008 година 18-годишният Рубен Зарате се опитал да ограби магазин. Нахлул вътре въоръжен и поискал целият оборот. Проблемът бил, че по-голямата част от оборота се намирала в сейф, до който достъп имал само менеджерът, който тогава не бил там. Но Рубен имал решение. За да не стои там и да чака менеджера, Рубен просто оставил телефонният си номер и помолил, когато менеджерът дойде, да му се обади. А през това време да се свърши някаква друга работа. В момента, в който си тръгнал, служителите естествено се обади, но престани да се смееш, да е. Не мога. В момента, в който Рубен напуснал магазина, служителите естествено се обадили на полицията. Когато полицаите дошли, им казали да се обадят на Румен. Румен. Когато полицаите дошли, им казали отново да се обадят на Рубен и да му кажат, че менеджерът вече е дошъл. Представи си как се кефи. Я му звъни, покажи, че менеджерът. Кога звъни, звъни. Ето си има някакви проблеми, този човек. Не е възможно да е. Не е възможно. Теоретически дори не е възможно. Той се завърнал в магазина и с голяма изненада видял, че там има полиция. Опитал се да избяга, но полицаите го заловили и му прецакали плановете. Сигурно ако след това ги е помолил да го пуснат на свобода, те просто са му казали, чуем се. Това беше нашата класация. Ако ви е харесала, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате. А ей тук може да се абонирате. Ето тук може да гледате предишното ни видео. А ей тук може да си купите тениски, шапки, раници и свичери. И не забравяйте, че не напразно винаги ви казваме. Яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.